Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. От доста време насам не съм снимала видео, да, знам. Едва ли съм ви залипсвала толкова много и едва ли някой от вас се е чудил къде съм и защо не качвам видеа, но аз пак съм тук. С мои приятели в последно време си говорим, че може би не е лоша идея да дам един апдейт какво се случва една година по-късно, след като се върнах в България, защото бях качила едно такова видео, което събра доста по-люстни коментари за това, че съм решила да се връщам и да работя в България. Имаше такива, които ме подкрепиха страшно много. Имаше и хора, които казаха, че ще съжалявам много бързо, че работата тук по болниците е ужасна, че живота е много гаден и така нататък. И аз бях обещала на тези хора, че като поработя и като поживея за постоянно в България, ще снимам едно видео, в което ще дам апдейт и ще си изкажа моето мнение. Затова съм тук една година по-късно. Така, какво се случи след като реших да се върна в България? След като си взех изпита миналата година и завърших декември месец, си се върнах в България, вече официално, с идеята да си изчакам документите, дипломата и след това да започна работа някъде. Тоест аз имах общо взето едно желание и се надявах да се случат там нещата. Отново супер много ме дразни косата ми, но вие сте свикнали с това. И се случва така, аз съм се върнала вече след изпита в България и си чакам дипломата, като трябваше да ми изпратят дипломата по немските пощи, т.е. да дойде в България, не знам, с DHL или с нашата поща, не съм много сигурна. И започвам аз да чакам тази диплома, след нова година изпращат ми оттам, минава седмица-две, дипломата не идва. Аз решавам да проверя в сайта на DHL с номера на пратката, докъде ми е стигнала дипломата и какво се случва. Така, и се оказва, че моята диплома е в Бразилия. Или поне така пише в сайта на DHL. След което аз в първия момент си мислех, че е станала някаква грешка. Започва едно звънене на DHL, те не знаят точно къде се намира дипломата ми. Никой не може да ми каже в Бразилия ли е наистина, от Бразилия ще дойде ли към България, какво се е случило, защо е попаднала там, да я чакам ли тази диплома, кога ще мога да я получа. Общо взето никаква информация. И аз чаках. Междувременно имахме и официално дипломиране в Мюнхен, на което обаче не ни раздаваха истинските дипломи, а просто беше церемония тържествена, но ни даваха просто едни папки. И моята диплома още я няма и аз решавам, че вече нямам какво да чакам. През това време аз вече съм ходила да говоря с сегашния ми шеф в болницата и обясних му ситуацията, че си чакам документите и той каза: окей, може да дойдеш да видиш как е работата, дали ще ти хареса и ние да те видим теб, нали, дали ще си паснеш в екипа и така нататък. И когато са ти готови документите, вече да те назначим официално. И аз си мисля, че това с документите ще отнеме примерно не повече от месец, не знам. Аз решавам, че ще си извадя вече дубликат на дипломата, защото тази диплома в Бразилия очевидно няма да стигне до България. Подавам документи към университета, те задействат процедурата с ваденето на дубликат. Съответно и това отнема време, да речем 2 седмици. Само че когато сте в едно такова изчакване, и 2 седмици ви се струват адски много време. И след това, след като вече се здобих с немската ми диплома, аз трябваше да я занеса в Министерството на здравеопазването. Там да ми я признаят, че са едно равностойна с дипломите от България. И след това аз вече да имам официално разрешение, че мога да практикувам лекарската професия в България. Всички, които ме познават, знаят колко много мразя да се занимавам с документи и тази година просто ми се стовариха само такива задачи през първата половина на годината. И в това министерство ми казват: ами да, добре, един куп документи трябваше да занеса, връщаха ме не знам колко пъти. Супер, немската диплома, обаче тя няма апостил, т.е. за нас тази диплома няма как да признаем просто само превода и без апостил, което мен аз въобще не се бях сетила, че е необходимо на едно копия, нали, на такъв документ на превод да има и апостил. Започвам да разучавам как може да се здобие човек с този апостил и стигам до извода, че трябва да ходя в Германия. То беше точно преди техния Великден вече.
и на място да ми направят апостил на дипломата, което отнема също не знам си колко седмици. Просто ми презля. Питам тези служителки в Министерството, друга опция няма ли аз от България да го свърша това? И те ми казват да, другата опция е да отидеш в немското консулство и там да ти заверят документа. И аз казвам, окей, длъжна съм да пробвам в немското консулство, защото е по-лесен начин. Отивам там. Приятели, просто всичко, което може да се обърка по пътя на тази моя диплома, се обърка. Отивам там и си спомням, беше супер студено, не знам кой месец беше. И чета бележка, днес няма да работим поради не знам си каква причина. Викам, не, просто не е писано на тая диплома. Връщам се аз на другия ден, обяснявам на жената за какво става въпрос и тя ми казва, да, окей, няма проблем да ти сложа този печат, нали, и да я подпишем, обаче аз не мисля, че това е равностойно на апостил и не мисля, че ще ти я признаят в вашето Министерство на здравеопазването. Аз казвам, аз съм длъжна да пробвам, те ме пратиха тук при вас, съответно искам да сложа този печат на моя отговорност, нали? Взимам този печат, Пламена вече събрала всички документи, за n-ти път се връща в Министерството на здравеопазването, предава си документите, там ме връщаха няколко пъти за някакви дребни неща, също така на мен накрая вече толкова ми беше писнало от всички тия документи, от разправи, не сега, че си плащаш една огромна такса за обработката на тези документи, за да ти признаят дипломата и накрая вече се разревах пред последното ми ходене там и си казах, добре, все едно аз съм завършила в третия свят, някъде в Африка или аз не знам къде, а не в Германия и толкова сложно да ми признаят дипломата, просто не съм очаквала, че е толкова дълъг процес и постоянно някакви хора покрай мен ме питат какво стана с дипломата ти, кога ще започваш работа, докъде стигнаха документите, беше ми писнало хора до тук. Аз съм търпелив човек, обаче в един момент просто имах моменти, в които губих и търпение, и надежда, че всичко ще се оправи. Някои хора ми казаха, може би това е знак от съдбата, че не трябва да се връщаш в България, щом се забавят толкова и всичко става толкова сложно с тези документи. Обаче аз казах, не ми пука. Аз съм решила, че ще се връщам в България и въобще не ме интересува какво ще ми коства това. В Министерството си оставих документите и там имаше някакви срокове и вече след известно време станаха готови, не помня точно колко чаках. И след което вече си започнах, нали, нормално работа, като през това време аз бях започнала да си ходя така просто доброволно, нали, защото нямаше какво да правя иначе с живота си. Не знаех и не очаквах, че е толкова странно, когато човек завърши, изведнъж няма никакви задължения, никакъв университет, изпити, работа. Абсолютно нищо. Да, окей, първата 1-2 седмици е много хубаво, почиваш се, обаче след това е супер странно чувство и на мен това чувство започна да не ми харесва, затова предпочитах да ходя в болницата, да гледам, да се уча на някакви неща, да си изчакам просто документите и така да е. От юни месец започна Пламена официално работа като лекар, така че вече съм направила почти 6 месеца официално като лекар. За тези от вас, които не знаят, специализирам анестезиология и реанимация. И така, след като ви разказах цялата сага с моите документи, идва момента, в който да направим една равносметка какво мисля аз за моето решение, че се върнах в България, за живота тук, за работата в България и така нататък. Щом съм седнала да снимам това видео и все още ме виждате в България, може би сте разбрали, че не съжалявам, че се върнах в България и не съжалявам, че послушах вътрешния си глас и себе си и това как аз се чувствам по-добре и не послушах някои хора, които бяха твърдо убедени, че това е много грешно решение, че аз ще съжалявам за това решение. Така че много се радвам, че послушах себе си. В принцип за важните решения в живота си винаги си слушам вътрешния глас, интуицията и никога не са ме лъгали. По-скоро аз съм се лъгала тогава, когато не съм си послушала вътрешния глас. И така, приятели, работя си тук. Сега, ако ви кажа, че всичко е розово и винаги съм супер доволна и щастлива от работата, естествено, че ще ви излъжа. Както на всяко място си има и своите негативни страни. Има моменти, в които ми идва повече от работата, от дежурства, от разположения. Най-вече
Имах един период преди няколко седмици, където ми се бяха събрали няколко последователни дежурства в реанимация и тогава ми беше дошло в повече. Просто нямах енергия, желание за живот, за нищо. Не исках да виждам никой, което е супер странно за мен. В принцип съм социален човек. Но и това минава и генерално на мен си ми харесва работата, дори да мрънкам от време на време. Много хора ми казаха, че може би това не е най-добрият избор за специалност и то за жена. Ако искаш да имаш и семейство някой ден, че трудно би се съчетавало, че има по-леки специалности или по-скоро специалности, които имат повече перспектива, защото човек може да си отвори кабинет в последствие и така нататък, да е по-независим, но на този етап със своите негативи, които аз вече съм се сблъскала с тях, на мен ми харесва анестезиологията. Интересно ми е, в болницата попаднах на страшно готина менторка, която имам. Тя всъщност то се води в България научен ръководител на специализацията. Винаги трябва да имаш такъв човек. И просто не знам на кога ще писне на тази жена от мен. Уникално обяснява, знае адски много и практически, и като знания, и винаги, когато съм се допитвала до нея за каквото и да е, има отговор на моя проблем, обяснява ми, просто без нея съм загинала в болницата. Доктор Велева, благодаря ви страшно много. И така, относно живота в България, извън работата, не е като преди, естествено, когато не работех. Нямам толкова време да се виждам с толкова хора, постоянно да излизам. Виждам се основно с 2-3 човека, но пък, честно казано, това, че нямам толкова свободно време и всички събития през последната година, това, че се върнах в България, толкова големи промени и някои събития в личен план ме накараха най-накрая аз да спра толкова да се влияя какво биха казали близките ми хора около мен и не толкова близките ми за някакви мои решения, било то за работа или за личен живот, за отношения и така нататък. Не, че преди съм ги слушала толкова много хората, нали? Да, допитвала съм се до тях, важно ми е било тяхното мнение, но все пак съм взимала решенията сама, но много ми тежеше и много премислях това, което хората са ми казали, ама сега защо те така мислят, ама значи те са прави, едва ли не те знаят по-добре от мен какво е добре за мен самата. И имах едни такива вътрешни дилеми и много ме измъчваха тези неща, докато тази година с всички събития, които ми се случиха, просто най-накрая в живота си по-добре късно, отколкото никога. На 28 години стигнах до момента, в който да си действам така, както аз си искам, без толкова да мисля за мнението на хората, за това кой какво ми е казал. И всъщност даже си дадох сметка, че човек, когато е категоричен за своите избори и решения в живота, и хората около него не си позволяват да му дават толкова остро някакви съвети и напътствия и така нататък. И си казвам, то може да знае, че най-накрая пламена стигне и тя до този момент. И да, може би ще се потретя, като ви кажа, че по никакъв начин не съжалявам, че се върнах в България. Чувствам се по-добре тук, чувствам се по-щастлива, по-на място, някакси по-цяла, по-завършен ми е света. Не усещам нещо да ми липсва, защото не че в Германия съм била нещастна и едва съм живяла там, нищо подобно, но винаги в мен е имало едно такова чувство, че нещо ми липсва, без да знам точно какво. Тук изобщо го нямам това чувство, с всичките лоши страни на България, да, понякога някои неща не са много добре организирани. Да, в болницата може и да сме малко по-бързи и работата да върви по-организирано на моменти, като човек идващ от Германия. Има си естествено и своите негативи, които ние си ги знаем, но както ви казах и в предното видео, което бях качила преди 1 година, общо взето всеки сам си преценя, претегля си нещата, кое му е по-важно. Нашия живот си е това. Ако направим някакви грешки по пътя си, е по-добре да сме ги направили, когато сме послушали себе си, отколкото да съжаляваме в последствие, че сме послушали някой друг, но не и вътрешния си глас и нашите емоции, чувства и така нататък. Затова, приятели, мечтайте, сбъдвайте мечтите си, така както на вас ви харесва, слушайте себе си, изпълнявайте желанията си и просто ви пожелавам на всички да бъдете щастливи. Това беше от мен. Ако някой случайно
има от тук останалите гледащи, минаващи по този път с връщане в България, след завършване в Германия, или пък има някаква такава идея, разбира се, че няма проблем да ми пише. Спестих ви цялата тази сага с признаването на документите тук от нашето министерство, просто защото не мисля, че е интересна за повечето от вас. Но ако някой има някакви конкретни въпроси, тук съм. Благодаря на тези от вас, които все още са останали и ме гледат. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. И се надявам да се видим много скоро в следващото видео. Чао!